Партия Атака отбелязва 15 години на политическата сцена. Това е Държавата днес. Аз съм Петя Кузева. Честито на всички атакисти, които устояхте на каузата България над всичко, въпреки репресиите, клеветите и предателствата. Специални поздрави за рождения ден на Партия Атака предаде председателя на Унгарската националистическа партия Наша Родина. Ласло Торицкай е останал в европейската история като инициатор и строител на унгарската гранична стена срещу мигрантските орди. Поздрави лично Волен Сидеров. В поздравителното писмо пише: Уважаеми господин Сидеров, разрешете ми, моля, като председател на движение Наша Родина, да отразя най-голямото си уважение към вас относно 15 годишнината от учредяването на вашата партия. Същевременно разрешете ми, моля, да отразя и това, че нашето движение категорично осъжда репресивните мерки, предприети по време на извънредното положение от българската прокуратура срещу вас и вашата партия поради заемането на активна гражданска позиция и насърчаването на православните християни. Същевременно, разрешете ми, моля, да отразя и това, че нашето движение категорично осъжда репресивните мерки, предприяти по време на извънредното положение от българската прокуратура срещу вас и вашата партия поради заемането на от вас на активна Същевременно, разрешете ми, моля, да отразя и това, че нашето движение категорично осъжда репресивните мерки, предприяти по време на извънредното положение от българската прокуратура. Поради заемането на активна гражданска позиция и насърчаването на православните християни да посещават храмовете на Великден и отбелязат празникът на празниците достойно. Макар че в сегашните тежки времена не могат да се отбелязат достойно важните годишнини, като тази на учредяването на вашата партия, разрешете ми, моля, да пожелая на вас, на всички ваши членове, на семействата на всички вас и на целия братски български народ здраве и честит и благословен Великден. С искрено уважение, Ласло Тороцкай, председател на движение Наша Родина. Победителят в Политическа академия на партия Атака и съответно водач на листата на патриотите за евроизборите Георги Димов изрази своята подкрепа за Волен Сидеров в тежкия за него момент. Чрез своя профил във Фейсбук той се застъпи за Сидеров от името на движение Народна сила, на което е председател. В своето изявление Георги Димов казва следното: редно е всеки един християнин и патриот да бъде солидарен със своите другари и приятели в живота, да защитава своята вяра и да обича своята родина. Затова изразяваме подкрепата си за Политическа партия Атака и нейния лидер в този труден момент. На най-великия християнски празник трябва да помагаме на всички хора, изпаднали в беда, да бъдем солидарни и да уважаваме българите с кауза. Не бива да търсим евтино шоу и сензации, като се забавляваме със страданието и затрудненията на ближния. Надеждата ни е България да излезе силна и укрепнала от битката с епидемията COVID-19. Българите едини и сплотени като народ. Икономиката и доходите на хората да се запазят, а вярата, демокрацията и свободата да възтържествуват. Да живее България! Волен Сидеров е човек, който се е борил за демокрация повече от последните 30 години от всеки друг. Той е човекът, който се е борил и по времето на комунизма за правата и свободите на българските граждани. Това заяви председателят на Национално движение Русофили Николай Малинов в сутрешния блок на Алфа ТВ. Добро утро, българи! Него го съдят за мнение, за позиция. Той категорично зададе въпроса на къде върви в държавата и обяви това, че Конституцията е над това така наречено извънредно положение и всеки има право на своите интерпретации и мнение на това, което се случва и мерките, особено лидер на една парламентарно представена партия. Николай Малинов подчерта факта, че в днешна България за изразяването на собствено мнение следва арест. В този смисъл добре прозвучаха тезите и за мракобесието, и за надвижващата се диктатура. Не знам дали е полицейска, дали е прокурорска или управленска, или как точно да я наречеме, но това са фактите. Фактите е, че за мнение те арестуват. Волен Сидеров е човек, който се е борил за демокрация повече от последните 30 години. Той е човекът, който се е борил и по времето на комунизма за правата и свободите на българските граждани, допълни председателят на Национално движение Русофили.
принципите, които са ни завещани, за които говори Волен Сидеров, от, казвам, светото предание, от вселенските събори, от Исус Христос, никъде не пише да ходим с маска на църква. И затова аз вече тази теза вече защитих в думите си преди няколко секунди, че това са принципи завещани от хилядолетия, принципи съхранили българщината, принципи съхранили ни като род, като родина, като народ. Така че този въпрос аз даже отказвам да го коментирам, а напротив, развивам го, че тези хора не си дават сметка, че тръгвайки срещу православието, те губят всичко. Няма спечелил битка в България срещу православието. Да. Без значение дали това са османци, комунисти или който искате. Плюс това Волен Сидеров е човек, който се бори за демокрация повече от последните 30 така наречени демократични години. Той се е борил и по времето на комунизма за правата и свободите на българските граждани. И този човек, който е лидер на партия, ти да го атакуваш за изразяване на мнение, което той е изразявал десетилетия наред, е, ако това не е мракобесие, моето уважение. Собственикът на сайта Афера е един от най-острите журналистически езици в България. Веселина Томова подкрепи Волен Сидеров и се противопостави на неговия арест и гаранцията му от колосалните 100 000 лева. Чуете какво каза тя пред неизбежния Караколев. Вие защитихте Волен Сидеров във вашия сайт Афера.бг с един коментар. След като репресивният апарат го вкара в ареста за 24 часа и му повдигна обвинение за това, че каза, че трябва да празнуваме Великден и че Бог е над Мотавчийски. Аз ли нещо бъркам или за първи път се случва нещо такова в държавата ни? Ами, нищо не бъркате. Аз мога да кажа само, че ако беше казал Волен, че Бойко Борисов не е над Бог, значи трябваше да му сложат парична гаранция от 1 милион лева. Да. За мен това е абсолютно мракобесие. Това е зловеща бутуш върху свободата на словото, свободата на мисълта и свободата да казваш това, което мислиш, да отстояваш вярата си, особено християнската си вяра. Подчертавам това, защото призива на Волен Сидеров беше да българите да излязат и да празнуват най-светлия празник Великден. Той не ги призова да отидат и да набият Мутафчийски или да пречупат Бойко Борисов. Той ги призова в името на Бог, защото това е най-святото, което е спасявало този народ, вярата в Бог и в Христос. И точно заради това арестуваха Волен Сидеров. Аз съм потресена не само от мракобесието. За мен то не е изненада. За мен това е абсолютно логично поведение на хунтата и на диктатурата, която ни управлява. И която в момента се е хванала като не знам като какво за шлифера на коронавируса, за да може да отстои и малко по-дълго да удължи престоя си във властта. Но аз съм по-омерзена от медиите, от журналистите, от тези, които служат на словото и тяхната професия е призвание към словото. С много малки изключения никой не защити Волен Сидеров. Тук няма никакво значение дали Волен Сидеров се казва Волен Сидеров, Веселина Томова, Драган Петканов и който и да е. Когато на някой му е нарушено правото, изконното право по Конституция да казва това, което мисли, и особено когато говори истината, да бъде арестуван, това е повече от диктатура, това е фашизъм. Да. И аз наистина апелирам и съм съгласна с Волен Сидеров, че крайно време е да се намеси президента Румен Радев,
От Караянчева, шефа на парламента, нищо не очаквам, както и от Бойко Борисов, но някой трябва да удари по масата. Така не може да продължава в тази държава. Да, последно да ви питам, как ще коментирате тази гаранция от 100 000 лева? Вие имате голям стаж по съдебните зали. Да. Знам, че такава гаранция се дава за убийства и за икономически престъпления. Значи, аз мога да кажа, че такива гаранции, защото освен, че често си общувам със съда като обвиняема, да. Защото и аз говоря истината, но ходя по наказателни дела и това е едно от нещата, с които се занимавам журналистиката. И мога да ви кажа, че аз такива мерки, такава мярка за такова деяние не съм чувала. Това е абсолютна репресия, защото аз нямам идея как един съд може да определи, с какъв аргумент може да определи, че мярката за това, че си казал, че Мутафчийски не е над Бог, струва 100 000, а не 1 лев. Просто това е тотална репресия и смятам, че на всеки е ясно, дори на най-малумните в тая държава им е ясно какво става. Въпросът е, че страхът е голям и ние започваме да се... Тоест не ние, а масата от страх мълчи и е крайно време да се вдигне и да защити онези, които в момента плащат греховете и на страха. Да. Добре, благодаря много за това телефонно включване. Благодаря. Лека работа. Лека и на вас хубава вечер. Очаквах да има поредна акция срещу човекът на вярата Волен Сидеров. Нека идеята Атака да пребъде през вековете тази наша обща идея. Волен Сидеров е прекрасен пример за младото поколение. Няма нищо опасно да излезем пред храма за Великден. Това заяви в специално интервю за Алфа ТВ академик професор, световно известният пианист Атанас Куртев. На властите са нужни покорни хора, но аз не се притеснявам да изказвам това, което мисля. Продължи маестрото. Интервюто с големия български музикант ще видите веднага след края на държавата днес, след броени минути. Лидерът на Атака Волен Сидеров твърди, че е получил призовка да се яви в полицията в качеството си на свидетел. В такъв случай униформените нямат право да го задържат за 24 часа и той по всяка вероятност ще съди държавата за нарушаване на правата му. Това обясни пред Лупа БГ юристът Даниел Божилов. По думите му, призовките на обвиняемите и свидетелите са различни. Освен това, лицето, на което ще му се повдигне обвинение, трябва да отиде на разпит с адвокат. За свидетеля това правило не важи. Призивите на Сидеров да се отиде масово на църква само по себе си не може да се класифицира като подстрекателство да се нарушават мерките, тъй като храмовете не са затворени, а свободата на вероисповедание по конституция не подлежи на ограничаване при военно или извънредно положение, посочва още адвокат Божилов. При това положение действията на прокуратурата се явяват поредна злоупотреба с права. За да бъде едно лице пуснато за издирване, има процедура. Лицето следва да бъде търсено множество пъти на местата, на които се предполага, че може да бъде. Отделно следва да има и доказателства, че то се укрива, като отсъствието от постоянния му адрес само по себе си не може да мине за укриване, обясни още юристът. Той заключва, няма основание Сидеров да го обявяват за издирване. Това е злоупотреба. Колко струва истината у нас днес ли? 100 000 лева. С такова заглави излезе сайтът Big Five. Той цитира острата позиция на Николай Бареков срещу потъпкването на истината. Волен спечели и тази битка. 100 бона гаранция за това, че е казал истината. И все пак, Бог е над Годжи. Не е ли? Това написа в социалната мрежа бившият евродепутат Николай Бареков по повод пускането под гаранция на лидерът на Атака Волен Сидеров от ареста в столичното следствие. Сидеров има 14-дневен срок, за да внесе сумата от 100 000 лева, за да не бъде задържан отново. На излизане от ареста, лидерът на Атака попита, опасно ли е да коментираш, да казваш какво мислиш. Той бе задържан, след като призова българите да отидат на църква за Великден, за да покажат, че Бог е над генерал Мутафчийски. Лидерът на Атака определи повдигнатите обвинения като доста несъстоятелни. Опасно ли е да коментираш, да казваш какво мислиш? Попита на излизане. Репортерите лидерът на Атака и посочи, че по темата трябва да се замислят управниците.
Днес е Разпети петък, денят, в който е разпнат Божия син Исус Христос, за да стане изкупителна жертва за греховете на човечеството.